Здравейте, аз съм доктор Иванов. Нека поговорим за оформянето на скули с хиалуронов продукт. При оформянето на скули се използват няколко техники за постигане на обемизиране, т.е. увеличаване на обема на скулите, дефиниция или това, което вие наричате контуриране на формата на лицето и формата на скулите. Когато целиме волюмизиране на зоната и увеличаване на обема й, обикновено използваме канилна техника. Когато целиме дефиниция и оформяне на зоната, скулптурирайки я, използваме иглена техника. Когато поставим филъра в областта на скулите, обикновено извършваме необходимия масаж и разпределяне на продукта, така че след процедурата той не би могъл да конгломерира, т.е. да се струпа на едно място или да се премести в зона различна от тази, която е поставена. Много от вас си задават въпроса дали след процедурата е добре да се спи по гръб и дали е опасно да спите на едната от двете страни. Желателно е да се спи по гръб, но дори да се обърнете на едната от двете страни, това няма да доведе до дълготрайни промени в разпределението на филъра. Промените ще бъдат само в рамките на оттока, т.е. до третия ден. В рамките до третия ден може да имате подуване по-изразено от страната, на която спите. В момента, в който тъканите се възстановят от травмата на процедурата, двете страни ще възстановят хармонията си и ще бъдат симетрични.